Здравейте, слушатели на Local Ultracast. Днес записваме епизод 43. След лека планирана пауза отново сме on air, както се казва. И имаме много специален гост при нас. На гости ни е Дани Пеев. Здрасти, Дани. Тук сме и с Анатолий, включително. Здрасти, Анатолий. Здравейте. Как си, Дани? Добре дошъл в нашото студио на Local Ultracast, на нашия стадион. Добър ден на вас и на всички фенове на Локомотив. Как да съм човек, като се прибирал у дома, винаги се чувства добре, така че съм изключително доволен и благодарен за поканата. И ние сме много радостни. Повода, по който те поканихме, ние преди искахме покана, но просто сега имаше невероятен повод. Имахме среща феновете, не малко фенове, имахме тази седмица в сряда, нали така, имахме среща с новото ръководство на Локомотив. За тия, които не са разбрали, може би всеки един локомотивец, който следи актуалните новини и събития, не може да не знае, че господин Иван Василев прекратява своята дейност и предоставя всички акции и собственост на клуба на Веселин Стоянов. Тогава на срещата ти беше от страната на, така да се каже, на ръководството, поне така беше физически застанал, аз останах впечатление, че си част от него. Как според тебе мина срещата и това като цяло, какво правеше там? Първо, в този ред на мисли трябва да се изрази огромна благодарност към господин Иван Василев, към целия екип, който така се отзова и помогна на Локомотива в много тежък момент, когато отново, както винаги, сме имали проблеми. Но те свършиха страхотна работа, успяха спрямо възможностите си да допринесат страшно много за Локомотив. Така или иначе, по една или друга причина, собствеността се смени. Едноличен собственик стана господин Веско Стоянов с неговата фамилия. Един човек, който също като Иван Василев и синовете му са, да си кажем истината, идиотски настроени към Локомотив. Положителен си. Да, и Локомотив, както и песен има, за тях е всичко, то си е кауза. Общо взето на този етап по-добър собственик от господин Веско Стоянов и неговата фамилия няма как да имаме. Това мога да ви го заявя съвсем категорично. Не случайно след толкова години, нали, аз се появих и застанах зад тях. Хора, които са много сериозни, много добронамерени, имат ясна визия какво би следвало да се случи. Друг е въпрос, разбира се, време, че покаже какво ще се случи. Но времето е много кратко от както той придоби еднолично собствеността на Локомотив. Вече всичко е факт. Да, абсолютно. Писано в търговския регистър, всички документи са подписани, така че... Точно така, нали, в този ред на мисли отново похвала за господин Иван Василев, че остави клуба без абсолютно никакви задължения. Да, в това отношение... Да, на господин Паргов, на господин Варо Николов, че безвъзмездно даваха своите акции и направиха много за Локомотив. И в това отношение наистина поздравления, защото знаете в България как е. Почти няма такъв случай в историята, който някой да даде клуб без абсолютно никакви задължения. Обикновено, когато се сменя собствеността в България, винаги има някакви задължения, винаги има някакви казуси, някакви проблеми, някакви скандали. Разбира се, за да се стигне до промяна на собствеността, то е ясно, че нещо, нали, всеки си имал нещо, някаква презумпция в главата, така или иначе това вече е факт. Но господин Василев не говореше глупости, когато каза, че наистина седяха три варианта. Или клуба да се продаде на чужди хора, които, повярвайте ми, опциите, понеже бях запознат, категорично не бяха добри и щяхме се превърнем като един друг клуб в FBET лига, което е срамно. За мен лично е срамно.
И обидно, директно си казвам, визирам Берое Стара Загора. Това е клуб с традиции, с фенове, с школа. И не виждам никаква логика в това, което се случва при тях. Това е... То какво визира, че са поканали всички чужденци на света, които правят съмнителни неща? Дори ми се говори, аз знаете, че винаги съм бил коректен, не съм искал без да имам доказателства, да обиждам някой, но ви задавам въпрос на вас, би ли било приятно да дойдете в собствения ви дом, защото Локомотив, той е за вас, той си е ваш. Вие цял живот сте тук и ще си продължите да сте тук. Обаче, ако видите 20 латиноамериканци на терена, как бихте се почувствали с треньор пак от Южна Америка, с ръководители, които изобщо нямате никакъв досег до тях, с спекулации, които постоянно се говорят негативни неща за клуба, как бихте се почувствали? Да, това се радвам, че го казваш, защото малко или много тук сме си свикнали да имаме традиция, локомотивска традиция. Дали ще бъде собственика, дали по някакъв начин треньора, но ние феновете искаме и школата да върви по този начин, да израстват футболисти, които да се качат в горния. И това ни е много важно, фундамент на нашите вярване. И това може би го подценяваме в някаква степен. Не би казал, че го подценяваме. Разбира се, това е много труд. Тук е времето да се благодари на господин Парго, защото истината е една за изкуствения терен, който имаме. Когато хората от Актавис се свързаха с него поради техни лични отношения, първата идея беше в съвсем друг град да се прави терен. И те му бяха казали, че където каже той, там ще се направи. Той реши да направи терена тук на Локомотив, за което само може да му благодарим, защото знаете, ние сме израснали, тук беше с гори и така нататък, трябваше промяна. Школата категорично е ясно, че не върви по начина, по който на всички ни се иска. Затова в този ред на мисли са предприети много действия, които според мен и не само според мен са само в плюс. Първото, което е заплатите на треньорите, най-вероятно ще се увеличат, че се... Тук вече говорим за бъдещето, нали така? Да. Добре. Ще се назначи методист на школата, който всеки дневно ще бъде тук и ще следи всичките формации на Локомотив. А под методист, какво имаме предвид? С какво занимава един методист? То не е много сложно. В смисъл, като материя е сложно, но като отговорности тоест наблюдава не е тяхната сложно. игра. Сега, един клуб трябва да има ясна концепция какво прави. Да тръгнем от началото. Когато ти си Локомотив София, защото когато аз се върнах от чужбина, имахме поради ред причини 80 деца в школата, което беше абсурдно. И предприехме някакви действия, там аз и още един-двама човек, които бяхме така по-разпознаваеми и всички ни свързваха с Локомотив и то с добро. Почнахме да обикаляме детски градини, училища, общо взето. Бях си една мечка, където си водят наляво и надясно. След това дойде позитивното, дойдоха 350 деца. Само че след това дойде другия казус, който ние много точно и ясно трябва да се разграничи и може би това е следващата идея, която ще се дискутира и всеки ще си каже мнението от ръководството, защото в крайна сметка трябва да има иерархия, се уважава всичко. Има хора, които финансират това цялото нещо, защото за жалост това не става без пари и това е химера, че от такси, от не знам, не е така. Но Локомотив София точно и ясно трябва, това е лично мое мнение, без да искам да ангажирам никой, трябва да разграничи нещата. Ние социален проект ли сме и всякакви деца могат да тренират, дори които видимо футбола на този етап, без да ги обиждам, но изостават или не е техния спорт, да го кажем така. Или сме Локомотив София, който винаги е дал национали на България. Локомотив София, който винаги се е говорил с уважение за школата, които даже с гордост бих казал, че сме ставали шампиони и за старша възраст, и за други възрасти, което е срамно обаче, че
скоро имахме сбирка. Те са минали 20 години и ние сме последните шампиони, които, нали, това олицетворява всичко, което, нали, се е случило през годините. Пак казвам, отстрани е много лесно да се говори. И е супер елементарно, нали, в футбола, то е ясно в България. Има хиляди по трибуните, където всичко им е ясно, нали, без да ви обиждам. 22, където нищо не могат и още няколко ръководител, и съдията... Да, съдията е ясно. Въпросът е, че трябва да се изгради една точна и ясна стратегия. Локомотив винаги е бил за пример и това трябва да се върне. И когато говорим за Локомотив, хубаво е да имаме наши деца, защото той иначе всичко се обезмисля. Ако си социален проект, ти вкарваш децата да тренират, само че социален проект означава, че някой ти помага там, дали общината, дали държавата, без значение. Просто правиш децата спортуват, което е по-широка функцията, да има повече деца. До сега не беше ли тази концепция по-скоро наложена? Не искам да се ангажирам с мнение, имам си собствено такова, но в крайна сметка те резултатите ще бъдат видими и те ще покажат какво се е променило, в каква насока се е променило и така нататък. Далеч съм от мисълта, че Локомотив не може да изгражда футболисти за първия си отбор. Още повече, че в момента реалността е такава, че за добро или за лошо клуба не се бори за титлата, не се бори да е в тройката, не се бори за УЕФА. В смисъл не се бори реалността, да. Защото сега си говориме, нали, фантасмагории, ще ставаме шампиони, моля ви се. Да. А за школата сега, кой ще бъде ръководител? Иво Паргов ли отново? Имаш ли идея? Иво Паргов си има договор, който ще си бъде изпълнен, още повече, че тук доста неща, нали, не са били точни и ясни, не се е знало. Кой с какво се занимава? Абсолютно, в смисъл, нали, така феновете си имали едно мнение, то, доколкото разбирам, не е реалното мнение, което се е случвало. Иво Паргов е достатъчно отговорен човек, иска да помогне, той безрезервно помага в интерес на истината. Химера е това, че някакви пари печели, много ми се иска да печели, честно казвам. Защото това ще говори за клуба и че разполагаме с нужните финанси, разполагаме с нужните наличности и така нататък. Въпросът е, че има доста неща, които той също сам ги е предложил и е видял, че трябва да се променят. И работим в тази насока. То нямаше и много време, сега вече концепцията, нали, доста се различава от предишната. В този ред на мисли имам идея, която съм сигурен, че ще се реализира. Беше, нали, така меко казано странно, че трябва да върнем турнира Никола Котков и той трябва да се завърне тук. Трябва да се завърне. Това нова идея ли е сега от новото ръководство? Да, коментирали сме го. Супер, това имаме точно и ясна позиция, нали, какво ще се опита ръководството да направи. Имаме два терена, които сега, нали, новото ръководство е него специален човек, който е един от най-добрите в България да се погрижи за терените и след няколко месеца. Имаш предвид за основния и за помощния? И за помощния, точно така. Да се приведат в вид, който отговаря на Локомотив София. Трябва да се направи задължително този турнир Никола Котков, защото той е най-дълголетният турнир в България. Абсолютно, и всеки знае, че ние сме го правили и това е една от най-големите легенди на Локомотив. Още повече, че самият турнир той придава съвсем друга добавена стойност и когато ние сме били деца, когато играеш на турнира Котков, ти знаеш, че трябва да го спечелиш. Вие ще дойдете да подкрепите децата. Децата ще усетят какво е футбол, защото, нали, през годините вече, за съжаление, доста се изкриви понятието футбол, спорт и така нататък. Футбола и спорта като цяло те не са жени, коли, заведения. Няма нищо по-ценно от това да някой да те подкрепя, да спре да се снима с тебе, да видиш по-възрастен човек, да ти каже, че отива с кеф на работа, че ще говори, че вчера е бил на матч и така нататък. Така че смятам, че това също е роля, която клуба трябва да изиграе, и то възпитанието на децата.
Казвайки това ще тръгне от школата, защото право ми е впечатление, без да искам, разбира се, никой да обиждам, но това задължително трябва да се промени. Когато футболисти от школата видят по-възрастен човек, задължително трябва да позряват, без значение дали е бил футболист на Локомотив, дали е просто човек. Това са принципи, които Локомотив винаги сме били за пример и смятам, че така трябва да бъде и като цяло футбол и спорт е за възпитава. Така че това са, нали, за някои хора може би са много дребни неща, дребнави, някои могат да ги нарекат глупави, но те са основополагащи, защото когато едно дете има уважение, това означава, че той има дисциплина, че има някакви ценности, а когато, нали, дете на 10 или на 12 години те подмине или си изхвърли демонстративно боклука пред тебе, това е тотално несериозно и тия работи изобщо не трябва да се толерират. Може да е много добро детето в футбола и така нататък, но клуба трябва да има принципи, които да спазва максимално строго и категорично, за да може да има една структура, която да работи и тя в годините, повярвайте ми, ще е резултат. Да, може да не е сега веднага, но тя ще е резултат. Другото, което е в крайна сметка Локомотив е с много голяма история и като такава всеки един от нас, без значение какъв е фен, ръководител, допринесъл за клуба, помага на клуба или каквото и да е, трябва да се стреми към това нещо, защото в крайна сметка, да, звучи клиширано, но клуба е над всички, над всеки един като физическо лице. Така че, за да се може да се запази това нещо и тази история да продължи и след много години, ние няма сме живи, но да може да се чества 300 годишни и така нататък, за да може това нещо да продължи, всеки един трябва да допринесе за това, така че в крайна сметка всичко се прави заради Локомотив. Тук няма някакви задни мисли, няма от какво да спечелиш, да си кажем истината. Напротив, обираш негативи, всеки има своите претенции, къде е основателен, къде не, но в крайна сметка аз смятам, че Локомотив се движи в някаква възходяща линия и дай Боже да продължи доста по-добре. Радвам, че го кажа това, защото ние феновете смятаме, това е добра новина, че идва ново ръководство, което има доста добри заявки, визия, която най-вероятно ще се доизгради с времето, защото промените станат от преди една седмица. И съответно трябва да има изцяло подготовка за новия полусезон, нови футболисти и така нататък, т.е. трансфера от предишното статукво към настоящето изисква време, може би. Точно така, изисква време. Допреди новия собственик да влезе официално във владение на клуба, нямаше как да се прави абсолютно нищо, да дори и неофициално, защото би било несериозно. Новия собственик, както и стария такъв, са изключително сериозни хора. Новия собственик има бизнес, който е изключително добре познат. Ние имаме и други отношения с него. Изключително добре го познавам, смея да твърда и наистина е един човек, който иска да помогне на Локомотив и нали, няма как сега да ви споделя негови думи, бяхме заедно в екипът по работа, но това е тотално болен локомотивец. Той си синовете му и ми сподели нещо, което дори и сега, когато ви го разказвам, нали, така настръх, защото малко хора могат да ти кажат нещо такова и особено, нали, аз не съм от хората, които лесно се впечатлявам, дали за добро или за лошо, но бях много спокоен за Локомотив. Така че смятам, че предстоят добри времена, разбира се, трябва време. Времето е изключително кратко, има много неща, които трябваше да се оправят, в смисъл, не ме разбирайте погрешно, не че старото ръководство не ги е направило или така нататък, но знаете, бяхме напуснати за добро или за лошо, нали, от основния генерален спонсор, който беше. Оттам, нали, възникнаха много проблеми. Доста футболисти съвсем основателно имаха така опасения какво ще се случва и когато преговаряш ти с един футболист, най-нормалното нещо е той да има своите опасения дали клуба ще функционира нормално, какво ще получава, защото в крайна сметка
нали, изхождайки от това също, въпреки че за Локомотив, нали, съм доказал, че за жалост загубих много в финансова част. Аз се връщах като нямахме нищо, но спортиста, в крайна сметка, за това е спортист, да спечели колкото може, докато може и след това, нали, да се занимава с друго. Така или иначе имаше много така неяснота, футболистите се притесняваха какво ще се случи, изчакваха, което е нормално. Смятам, че много бързо всичко се разви. Нали, Иван Василев също допринесе за това, гледаш по максимално бързия начин да се разреши, нали, новата собственост, но аз ви споделих и на вас, нали, част от феновете попитаха какви очаквания да имат. Аз им казах съвсем реалистично, по-хубаво от това, което става в момента, в смисъл такъв, че става собственик на клуба, изключително сериозен човек, който е подсигурил бюджета на Локомотив за следващата година, който е болен локомотивец, който иска да се изгради нещо наистина сериозно и дългосрочно, който не е тук просто за една година да се закърпи положението и след това кой откъде и пак да изпадаме, нали, в някакви такива деликатни ситуации, нали, да идват някакви хора тук, нали. Искам да и да има и дългосрочна визия за нещата, нали? Да, но тя тепърва ще се доизгражда. Имайте предвид, че ще се допускат много грешки неминуемо, няма как при всички положения, но аз смятам, че самата среща с феновете, която проведохме, самите неща, които се допитахме до вас, самата визия на клуба, как трябва напред да се движат нещата, е изключително позитивна и тя ще доведе само до плюсове. Никой от ръководството на клуба, поне доколкото ви познавам, не се има за най-умния човек в света. Няма нищо лошо да се допита до вас. Имаме идея сега, нали, защото то е ясно, имаше конфликт между вас и старото ръководство. Разбира се, както винаги съм правил, изобщо не искам да вземам никаква страна. Всеки си гледа от своята страна на монетата. Така или иначе, единственото, което мога да споделя и което съм го казал още тогава, когато имаше възможност това нещо да се оправи, то не се оправи. Когато трябваше някой да излезе и да разговаря с вас, защото те проблемите са неминуеми, но те са за това да се решават. Един проблем винаги може да се реши. Изпусна се момента. Нагнети се напрежението и каза за жалост, в една война никога няма победител, има по-малко загубил. Това е. В крайна сметка Локомотив, по мое мнение, загуби доста, загуби от своята репутация, защото няма да крия, че част от ръководството на новите спонсори ни попитаха конкретно какво се случва с проблема с феновете, което е най-логичният въпрос. Аз не случайно ви споделих и на вас, това си е вашия дом, Локомотив, никой няма нужда да има едно име Локомотив и да идва сам на стадиона. Защото това струва страшно скъпо, повярвайте. А футбола си е едно хоби, което хоби обаче скъпоструващо. Е много скъпо струващо. И няма никаква логика ти да имаш стадион, да имаш отбор и да няма фенове. В крайна сметка феновете сте хората, които продавате или представлявате продукта Локомотив, защото ние сме марка, ние не сме говорения, защото съм израснал от такъв, какъвто е сина ми, нали, тук до мен. И мога спокойно да го кажа това нещо. Така че има много неща, които трябва да се работи, ежедневно се работи с какви ли не неща, защото те изникват много въпроси. Нали, новото ръководство се опитва така доста сериозно да привлечем и нови инвеститори, рекламодатели, хора, защото има много хора, които по наше мнение обичат Локомотив, харесват или не само това. Ние трябва да представим Локомотив като марка, която те могат да рекламират. Което да носи пари за тях и техния бизнес. Защото в крайна сметка
всичко има някакви неща, които трябва да се възвръщат. Няма как ти да доведеш някой и да му кажеш давай пари всеки месец, ама ние на базата на това не ти даваме нищо. Нали? Трябва да има добавна стойност, разбира се. Общо взето така са нещата. Много добър сигнал, който още в началото ни се даде на нас феновете, именно тази среща, която се случи и че се заяви и от, така да кажем, Стоянови, да има двупосочна комуникация. Да има разговор, да има дебат за това какво трябва да се случва. Ето, например, изключително добро впечатление ни направи, именно, че заедно обсъдихме цената на новите билети, например, което е много важно за нас и както и на абонаментните карти. Това е нещо, което липсваше в предното ръководство, за което имаше еднопосочна комуникация, но аз предлагам въобще да забравим за миналото, да гледаме бъдещето и заедно да го градим. Това беше контекста на разговора ни между нас, ръководството и те включително. Ако искаш, разкажи ни за билетите, абонаментните карти, какво се случва, как мина разговора? Разговора мина така, както очаквахме. Това го бяхме коментирали и бяхме стигнали до заключението, което е най-нормалното нещо и най-работещо, че в крайна сметка вие сте хората, които ще идвате. Отбора без вас ние може да се събираме и на малки вратички да играем и пага сме Локо София, нали? Ма това е истината. Най-нормалното нещо е в един клуб всичко да работи както трябва да бъде. В смисъл, вие сте хората, които идвате по трибуните. Респективно, най-нормалното нещо е да се допитаме до вас как мислите вие, какво може да отделяте, защото това е изключително важно. Дайте си кажем истината. Клуба от билети не може да генерира, нали, някакви невероятни приходи, но тук не е идеята в самите пари. Тук идеята е да се върнете по трибуните. Защото когато се дава матч на Локомотив и се види, че има хора, да не говорим футболистите, ти като си футболист и като не чуеш от трибуните, че някой пее за Локомотив, за тебе, за каквото и да е, се носи на малките въртички. Какъв е смисъл да играеш в футбол? То е безмислено. Защото окей, ти получаваш, нали, някаква заплата, без значение дали е голяма, ниска, но ти ще се махнеш неминуемо. Защото смисъл на футбола е да има фенове, да има адреналин, да знаеш, нали, най-съм мразил в футбол, като някой каже не трябва да има напрежение. Ма как не трябва да има напрежение? Това е смешно, нали? Аз ще знам, примерно, че ще дойдат 1000, 5000, 10, 20 хиляди човека и мен няма да ми дреме, аз какво ще направя? Аз за какво съм тренирал цяла седмица? За какво съм се съобразявал да не пиеш алкохол, еди какво си да ядеш, еди какво си и така нататък. Кога си легнеш, нали? Защото те са много работи, които са съвсем закономерни. В крайна сметка на тебе затова ти се плаща. Нали? Но няма как да няма напрежение, да не искам аз да биеме и да... Разбираш, много е така, когато примерно си играл и си видял някакви работи и в България, и в чужбина и така нататък, по различен начин гледаш на нещата. И няма нищо по-хубаво от това да си смачкан, пребит, контузен и така нататък, колкото и, нали, абсурдно да звучи. Обаче виж хора по трибуните да ти се радват. Аз ще ти дам пример. В Казахстан паднахме от вече не си спомням, от Астана от Кайрат, те се бореха за шампиони, ние бяхме в средата, паднахме 2-4, завършихме с 9 човека, биха 2-3 дуспи, както и да е. Те хората ни чакаха и ни изнесоха няколко човека на ръце в автобуси и автобуса ни закара чужденците до хотела. И аз му казвам на един сърбин, където бяхме много близки, Неманя. Викам, брате, това ако е в България, ще ни потрошат рейса, не мога да излезеш, никога не мога да си представиш, че някой ще... Това вика, ти луци, бе, това ако сме в Звезда, където съм играл, ще ни наръгат. Примерно, нали, колкото и грубо да звучи. Но там е още така е структурирано, като вие, че си дал всичко от себе си. То спорт е, винаги има някой по-добър от тебе. Дали е моментно, дали е като цяло. Но да видят хората, че ти си дал всичко от себе си, искал си я победиш. Нали,
Не разбирам, нали, футболисти постоянно се снимат с някакви коли, жени, заведения, нали, или най-ме дразнало, губиш матч и изведнъж отиваш в някакво заведение, снимаш се с някакви, пиеш с някакви, нали. Има някакъв морал. Ти си човек, обаче пак казвам, нали, аз не съм фактор, но направи впечатление, че преди години имаше някаква на НСА, някаква, не знам точно как да ви го обясна, успелите българи, не знам си какво, почнахме да говориме ние там пред децата. И аз им обяснявам, че нямам Фейсбук, нямам Инстаграм, нямам нищо, никога не съм имал и те се хилат, те си мислят, че се базикам, разбираш. Да. Аз наистина никога не съм имал. И им обяснявам, нали, смисъла, според мен, какъв е на спорта, на футбола, на... Разбрах ли? Силно се съмнявам, да ти кажа често. Нали, не разбирам и все пак родителите си знаят сами, но не разбирам и това, нали, децата да се карат с колите на тренировка, гледам... Абе, това е дълга тема. Да кажем, излезе новата абонаментна карта, която всеки един може да си закупи. Може да се закупи онлайн, ще споделим линк долу в коментарите и описанието. На каква стойност ще бъде, Анатолий? Картите са 150 лева за единствения сектор, който има възможност да присъства. Тук има нещо, което искам да вметна, че така феновете са доста скептично настроени, още от предното ръководство сега не знаят точно какво се случва с новите собственици, да питам Дани. Да. Кои са в новото ръководство, кой е управителният съвет, ти каква роля ще играеш там? Аз играя ролята на добрия глупак. Не. Нямам нищо, никога не е ставал въпрос да съм на някакъв ръководен пост, аз също не съм го искал, просто това са хора, които страшно много уважавам, които имам много близки отношения, смея твърда, да не говорим, нали, че имаме и други отношения с тях, просто дойде времето, в което аз реших, че мога да помогна с нещо, смятам, че го правя. Имаме някакви идеи, аз им благодаря за уважението, че постоянно, нали, сме в разговор, допитват се, говориме. Тук не става въпрос, аз не искам никакви постове, не искам никакви заплати и така нататък, не искам нищо. Това са ми, пак ви казвам, хора, които много държа на тях и които виждам в тяхно лице най-важното, защото няма значение, аз имам и други приятели. Обаче виждам в тях нещо, което е много важно в момента, ще дадат страшно много пари, лични пари, които няма да им се върнат, които рискуваха страшно много, защото да си кажем истината. Феновете вас ви нямаше. Вие бяхте супер, нали, негативно настроени по ред причини към ръководството. Не се знаеше дали ще има футболисти, не се знаеше кой ще е треньор, не се знаеше абсолютно нищо. И те рискуваха, аз съм застанал за тях, те ще обявят ръководството се знае, те ви споделиха, нали, Иво Котов, изпълнителен директор вече. Да, това е голямата промяна, т.е. Бойчо Величков по-скоро ще се занимава с базата, локомотив, поддръжка на терен и такива неща. Ще има други функции. Иво Котев е човек, който ще бъде новото ръководство се е спряло на него. Той си носи своята отговорност. Аз съм работил с него в Пирин. Успяхме да спечелим медал. Сложил съм медал на врата благодарение на мен. Но човек е много коректен, знае какво прави, това мога да ви го гарантирам. Той беше и в предното ръководство, нали така? Да,
Той беше, но беше с други функции. Сега има много по-сериозни функции, абсолютно, за които, разбира се, той си носи отговорност и в крайна сметка Локомотив, това е лично мое мнение, разбира се, собствените си решават. Те с хората трябва да има иерархия и да има уважение, но тук, приятели, няма. Който си върши работата си я върши, който не я върши, идва момент, в който това му се казва, че... Да, но да е така. Ами, то времето ще покаже така или иначе, но Локомотив трябва да функционира, всеки да знае кой какво прави, кой с какво се занимава, кой какви отговорности носи, респективно спрямо това, за което е назначен. И така, може би е дошло време някои неща да се променят. В този ред на мисли, нали, има още идеи ръководство, то ще ги сподели, които смея твърда, че може би със сигурност ще са позитивни. Тоест може да има още промени в кадровия състав. Ами, най-вероятно, собствениците ще си преценят. Той има договори, които да изтичат, то не може така да се смея. Вижте, никога не е лесно, винаги има преходен период, винаги трябва да се държиме всеки с уважение и така нататък към доста хора, което е най-нормалното нещо. Но доста неща ще се променят, връщайки се на среща с феновете, имаме други идеи, които всички, които са легенди на Локомотив София, въпреки че това, нали, малко е така спекулативна дума, но... Важни личности, свързани с историята. Да, всички те сме започнали да се чуваме с тях и да бъдат поканени, ще имат отреден сектор, който е само за тях, които да си седат заедно, да си гледат кеф мачовете, да си коментират, което смятам не само аз, разбира се, ръководството, че е най-нормалното нещо. Като заслужили хора, които живот им е минал тук, да идват на спокойствие, да си гледат мача, да си имат отредено место като бели хора. Все пак те са част от историята на Локомотив. Ако ти не си уважаваш историята и нямаш историята, ти няма как да имаш бъдеще. То по едно време само това не остана. Да, не искам, нали, да... Другото нещо, билетите, минималната цена, която ще има на домакински матч, ще бъде 15 лева. Нали, много хора си правиха сметки, сега като е 15 лева, те колко мача ще има, тази карта излиза ли ми на оферта? Да, излиза ви на оферта, защото ще има поне 20 мача, като се включат плейофи, за купата надявам се, че ще стигнем така на Ние за купата, между другото, добре се справяме. Поне един-два кръга. Поне един-два кръга минава. Така че абсолютно апелираме всеки един да си купи клубна карта и да си реши проблема, като клубните карти ще има и името на конкретния човек. Да, поименни са клубните карти, поръчват се онлайн, взимате си ги от стадиона и цялата информация ще намерите в описанието, всичко е както трябва вече. Миналата година, нека да припомним на драгите слушатели, картата се пусна на кой кръг? Декември месец. Декември месец. За коледен подарък сме ви пуснали. Половината кръгове бяха минали вече. Да, нали, това е пряк сено. Сега в момента всеки има време да може да си я закупи, може да се закупи и на самия матч, затова елате с Левски или на следващия ни домакински матч по-раничко, за да няма навалица, да бъдете спокойни, че може да се здобиете с карта и да инвестирате в бъдещето на Локомотив. Окей, да ни кажеш, имаш ли идея, такива малки детайли вече отиваме, ще има ли кетеринг на мачовете? Имаш ли идея за това? Какво разбираш под кетеринг? Кетеринг, да може да си купим една вода, нали семки ние не харесваме за чоплене, не е това въпроса, но се купи сокче за децата, подобен тип неща. Дали ще има също, имаме въпроси от слушатели, дали ще има нискоалкохолна бира, дали ще може да се продава. Дали такива неща ни интересуват. От гледна точка на това питаме, това, което ни липсваше в последните години, е обстановката, която се създава, празнична обстановка, която Локомотив играе, това е празник за нас.
Трябва да бъде такова, да дойдем с настроение, да дойдем с кеф на матча, обстановката да е такава, да бъде преповдигнато и такива малки жестове или може би необходимости създават още по-добри предпоставки за да идват още повече хора и да идват дори и цели семейства, за да си изкарат ето с твоя син, когато дойде, когато има захарен памук, когато има водичка откъде да си вземе, къде да отиде до тоалетна и така нататък, нали, някакви базови неща, тогава нещата стават по-добре. Вижте, това са най-елементарните работи и ми харесва, че казваш нас, защото то всичко е нас. Тук няма ние, вие, аз, той е оня. Тук всичко се прави. Затова даже ви помолихме, нали, и сега го казвам. Новото ръководство е изключително открито към всякакви предложения за абсолютно всичко, което имате като изисквания, молби и така нататък. На всичко това, което казвате вие, първосигнално ви отговарям да. След това обаче, сега ще го запиша в тефтера, ще го обсъдиме с ръководството и ще видим кое е възможно и кое не е. Което е възможно, няма абсолютно никакъв проблем да се направи, защото това са супер елементарни неща, които те са необходими. В крайна сметка, вие като идвате у дома на матч, най-нормалното нещо е да се чувствате комфортно. Вие не искате 300 000 неща и невъзможни неща, вие искате 5 неща. Искаме нещо, което е в рамките на нормалното, предвидимо и не изисква ако имаме, според мен, но това ви говоря, нали, малко така наизуст в момента. Първото, което ще го обсъдя с ръководство, второто, което е ще проверим чисто документално как стоят нещата. Мисля, че няма да има проблем за тези работи. Да се направи той имаше кетеринг, по едно време спря поради някаква причина. Имаше си водичка, откъде си вземат неща. Нали, хубавото е, че има и тоалетни се бяха добавили, преди нямаше тия екстри. Абсолютно не. Вижте, всичко каквото имате като желания, вие не трябва, вие сте длъжни да го споделите, защото това са елементарни работи, вие идвате в крайна сметка, за да се насладите, да ви е кеф. Кое ще стане, кое няма да стане, аз не мога и не искам и никога не съм бил такъв да си говоря някакви фантасмагории. Той не мога да ни обещаш нещо без да има някаква... Но когато го провериме, най-малкото, което е, ще ви върнем отговор и ще ви кажем, не става, защото еди кой се не дава, а не, че ние не искаме. Защото това е, нали, тук разковничето, другото, което е, връщайки се на картите, аз призовавам всеки да си купи карта, не за друго. Първото, което трябва да покажем, нали, и на други клубове от София, че нещата вече са се променили, че имаме много повече, еди какво си, еди що си. Другото, което е, където искате, както говорихме, вие определяте къде искате да се позиционирате, няма абсолютно никакъв проблем. Колкото повече сте, по-добре. Знаете, говорили сме други неща, нали, които сега не може, нали, така да споделяме, но идеята е да се върнат хората по трибуните. Идеята е следната, да се завърне изобщо Локомотив София като цялостен клуб, за което, разбира се, искам да благодаря на господин Дамен Стойков и на господин Павел Ботев. Имаше среща, изключително добронамерени са към футбола, другите спортове, които отговарят за стадиона, и имаме общи идеи, които евентуално да се прави и събития, концерти, които пари, нали, благодарност и към Дамен Стойков и към Веско Стоянов, че всичко това ще се инвестира в стадиона. В смисъл, работи се много усърдно към това нещо. Председателя на спортовете на ОСК, Дамен Стойков, е изключително добронамерен. Смея твърда, че управляват много добре другите спортове, но е време да се завърнем към целостта на Локомотив София. Когато се говори дали е за баскетбол, футбол, волейбол, бокс и така нататък, вие сте хората, където може да отидете и да им направите кеф на децата и 100 човека да отидат, те децата не са свикнали. А това беше традиция едно време. Едно време тук, като
птичка, дали боксьори, дали ето имаме златни медалисти, за бокс, олимпийски. за олимпийски, за всичко. Защо не се говори за Локомотив като цяло, ами трябва да се разделя един спорт от ние сме Локомотив София. Ние не сме... Тук трябва много работа, да, прав си. И тук имаме на разни идеи, нали, не само при вас идеите. Имаме още един мокър сън, за който говорихме, е именно феншоп да има най-накрая на този стадион. Официален, който да идва от клуба. Тук имаме много добри заявки, говорихме и с Ники и Пепи Стоянови за тази тема. Нещо повече можеш ли да ни кажеш? Или още движим идеята, къде да се позиционира, какво да има вътре и така нататък? Това, което мога да ви кажа е, че идеята ще бъде реализирана на 100%. Другото, което е идеята, като зародиш още от самото начало, беше клуба не иска да печели нищо като финанси, колкото и абсурдно звучи, защото по принцип е абсурдно, нали? Но това е уважение към вас. Да. Да, абсолютно. Ще се разбере къде се позиционира, как да се позиционира. Също вие, ваши артикули, които вие сте си направили, няма абсолютно никакъв проблем да се продават. Ще има тениски, имаме идея да има шапки, шалове, значки, защото това са много дребни на пръв поглед неща, които аз ви казвам, аз имам много значки на Локомотив и съм подарял, и то с кеф съм подарял, и то на хора, които, нали, смея твърда, че са така в своята сфера доста сериозни хора. На всеки му става кеф. Дори ще ви разкажа случай, Веско Стоянов беше канил тук, сега ще ви излъжа дали от Китай, мисля, че от Китай бяха, и той беше подарил фанелка, той се беше снимал човека, радвал се. Това е магията Локомотив на футбола, на спорта, да мога да му подариш, както примерно тук няма изискване, ела си вземи, примерно трябва да е еди колко си пари, ма трябва да си вземеш и това, няма. Вие си определяте това. Добре. Клуба иска да ви го предостави на вас, като да функционира клуба, защото да си кажем истината, клуба не може да функционира без вас. Абсолютно. Това е истината. Това ще стискаме ръцете. Онлайн магазин планира ли се да има в тази връзка, освен това физически? Няма никакъв проблем да се планува това нещо. Просто молбата е да излезете с конкретно предложение, което вие мислите, че е работещо. Добре. Да се прегледа и да се каже може, не може и така нататък. Но ние, нали, ръководството е отворено към абсолютно всякакви теми, които са в помощ на клуба, а и дори да не са, пак ви казвам, няма нищо лошо, има диалог. Казва се, ние предлагаме това. Това не означава, че 100% това е предложение, разбира се. Другата е молба единствена, нали, която е да не се бъркат нещата. Това, което сега се случва, аз смятам, че аз днеска, знаете, и на Бате Бойко сега му казах, нали, говорихме си доста, всичко изглежда супер, така е, но, нали, трябва да има някакво уважение, някакъв баланс, трябва да се знае. Собственик си е собственик, той решава. Но за първи път се правят неща, които не са правени. Аз, откакто съм бил малък, никога никой не го интересува, не се... Нали, нещата... Както казваш, ти хубавото предстои. Нали, предварителен разговор. Да. Нали, това ще оттеква, сигурно нали, се надявам ние сме и колектив на тия неща. Абсолютно. Не, вижте, няма нищо лошо. Когато нещо виждате, че не е така, вие може да изразите своето мнение. Няма абсолютно никакъв проблем. Друг е въпросът, то как ще се възприеме, какво ще се случи и така нататък, но няма абсолютно никакъв проблем вие да кажете, вижте, ние виждаме проблем в еди какво си. Знаете, имахте проблем с охраната е сменена. Човека, който дойде е изключително позитивно настроен, видяхте как мина срещата с две приказки. И имаме добри заявки в това отношение. Защото това са несериозни истории, нали, и това, което беше, ви казах, нали, че това е мое мнение, че трябва да се приключи. Това е
несериозно. Добре, какво ни очаква? Имаме матч, първия матч ни е с Левски. Ха-ха. Добър жреби. Да, ти си играл там. Имаш ли някакви сантименти? Към Левски? Да. Аз уважавам всеки клуб, в който съм бил и съм играл и... Ти за Славия си? Да, аз колкото я ви подразна и тях уважавам и на тях медал, и на тях медал съм докарал. Да ти е шеф Венци Стефанов? Интересен човек, аз съм с много добри чувства към него. До ден днешен се чуваме. Изключително колоритен човек. И аз смятам, че имахме едни много добри чисти взаимоотношения. Той много добре си знаеш, че съм локомотивец. А и няма значение, защото аз съм си свършил работа. Аз там... Ти си професионалист, това е ясно. Да, и ако някой се разрови, може да ви какви неща съм направил за Славия, което нали не е добре за Локомотив, но пък... Но вижте, аз уважавам много Венци Стефанов, господин Михайлов го уважавам много, господин Веско Сълев. Това са хора, които са били много коректни към мен и аз съм човек, който винаги се отнасям с уважение. Можеха да се развият по-добре нещата, нали? Имаше някакви там неща, но така или иначе всеки си знае, че аз съм си локомотивец, както виждаш и... А влизал ли си ето в Википедия, като напишеш твоето име, влизал ли си? Не, скоро не съм. Трябва да си смениш снимката, тази заглавната, не знаеш. Не съм я гледал, ама явно, че предполагам какво ще ми кажеш. Що ти ще провериш сам. Аз често ти казвам, аз... Не знам ти какво или ние ще направим нещо, но трябва да бъде проверим. Вие по-добре, вие ще се постараем. Да, предполагам, че най-вероятно ми е със Славия. Точно така. Не е сериозно. В смисъл имам уважение, пак казвам към Славия, но аз съм си локомотивец. Разбира се, това е в рамките на шегата. Да. Матчът с Левски е следващата събота от 20 часа, нали така? Да. Добре, приветстваме всички фенове да дойдете да подкрепим Локомотив, като за финал ние имаме също нашите акции. В четвъртък целият ден ще работим, както и четвъртък към петък. Искаме да си облагородим сектора, нали, ние не го приемаме активните фенове като нашия сектор. Той си е ваш. Ние предвид нали, ще се поработи по този трябва да се работи по този въпрос. В момента ще сме си в А сектор и искаме да го облагородим, като това ще включва изцяло миене на седалките, евентуално боядисване. Най-важното е, че сме намерили технология, с която да обновим лика на тези побелели седалки, така че когато някой седне на тях, да не носят вестници. Нали, помниш една стара практика, до ден днешен не има хора да идват с вестниците си. Сега вече са от големите супермаркети, защото никой не си купува вестник. Има един човек, раздава вестници на входа преди всеки мач. Раздава ли? Да. Ама за пари ли? Не знам, не съм си взимал. Да за пари. Добре, ето как да ви спестим пари, когато идвате на мач на Локо София. Ще направим акция, за която ни трябва помощ, хора. Трябват ни жива работна сила, така че всеки един може да дойде. Ние ще сме на стадиона от сутринта в четвъртък, за да почнем и ще се работи през нощта включително, така че който свърши работа може да дойде и да помага. Така че искаме да направим нашия сектор, нашия дом още по-добро място, така че всеки, който дойде, да си изкара още по-добре. Чухте, има много нововведения, Дани Пев ни зарадва с много неща, за което сме супер радостни. Така че очакваме ви на матча с Левски, очакваме в четвъртък. Датата четвъртък е за работата на 18-ти. Идвайте да помогнем заедно да направим нашето място, нашия дом още по-добро място и за мачовете, и за нас да ни е готино. И както виждате, енергията, която създаваме с бъдещото ръководство, има много заявки добри, така че всичко да бъде по-приятно и всички да идваме с радост и трепет на мачовете. Дани, какво ще кажеш за финал?
За финал първо искам да ви благодаря на вас и на всички фенове за инициативите, за отношението, за това, което вчера присъствах на матча умишлено. Беше ми много интересно да видя. Виждам хората се завръщат по трибуните, скандира се Локомотив, което е най-хубавото. Това, което казвате, то не е като ваш дом, то си е ваш дом, то това си е наше. То не е на... Тук могат да се сменят с цялото ми уважение, нали, към всичките собственици, но то се смея. Така или иначе, това, което виждам сега, ми прави супер удоволствие, защото, пак ви казвам, Локомотив без вас е нищо. Да си кажем истината. То ще си остане, нали, една статистика, ето както кажеш ти Уикипедия, да бе. Ще влезат в Уикипедия, ще прочитат, ама те няма да знаят какво съм изживял. Разбираш? Точка. И колкото и абсурдно да звучи, аз си разстроен договор с Славия, защото връщайки се на Славия с взаимоотношенията ми с Венци Стефанов и ръководство и така нататък, в един прекрасен момент бях играл малки вратички, Тони Велков беше звънял, жена ми вика: Тони ти звъни. Аз казах, ще му звънна след малко, бях във ваната, че всичко не болеше вече. И си прекратих сам договора. Договор, който аз взимах най-много пари в Славия по това време. Върнах се, нямахме нафта за рейс, закъсахме с рейс. Тренирахме в Мрамор, дойдеха и пичове, викат: ние си ритаме тук всеки ден. Какви сте ви? Ще трябва да отидете в другата половина. Това са факти, това може да се провери. Това беше преди първия матч с Локопоев тук вкъщи. И аз ги събрах отбора, защото все пак, нали, аз капитан съм, това. Стоин Велков, той, нали, така странно ме гледаш, защото Тони Велков си е изключително сериозно име и така малко, нали, не беше окей с това, където става. И викам: тук на асфалта да играем, утре ще биеме. И да ти кажа, този сектор целия беше пълен тогава, го бяхте напълнили. Здравко Лазаров изпусна Дуспа, поне терена ни беше супер пригоден. Да, пясък, имахме от всичко. Изпусна Дуспа, бихме 2-0, криво-ляво се спасихме. Ма без пари, без... Само с къси желания. Бяхме се върнали, това са ми най-хубавите години в живота. Почнахме да звъниме така по-приятелски: аз се върни, защото еди какво си, Юли Петков, Младен Стоев, Валю Галев, не знам какво. Другите ходеха на лагери, ние за какво сме и лагери? Дали ще стигнеш за мача, не знаеш, защото... Но като излизахме с екипа, си излизахме и гледахме нагло в очите, разбираш? Защото сме си Локомотив и си спасихме. Всеки искаше да ни свърли. Тук, ако си спомняте, точно със Славия един матч не започна. Излезахме да загряваме, дойдеха генерали. Чао, не мога да играете. Не мога да играем, добре, окей, няма проблеми. 3-0. Какво си, така че... Видяли сме много. В този ред на мисли, това ви казвам. Това е това, което се поставя като трябва да се завърнат тези работи. Без феновете е загубена работа, който и да ви доведат. Ма най-добрият футболист да ви доведат, като ви няма, той ще си тръгне. Самия футболист си тръгне. Другото, което е, тези деца, където тренират там, те трябва да видят както беше едно време. Имат матч на помощното, не, ма вие като отидете 50-100 човека, тези деца, ти пари да им даваш да ги караш в мола, те няма отидат, то няма отиде в мола, както го гледаш. Толкова дойде някой да му вика име, но той трябва да си заслужи. Това нещо трябва да се заслужи и трябва да се знае, но аз смятам, че нещата са много добре, на базата на възможностите. Да. Не трябва да имате някакви очаквания, защото задавахте такъв въпрос, който е нормален, нали, но
отбора се прави в момента. Каквото и да става, вие трябва да сте за пример както сте били. Ма дали сме, където си говорихме, окръжна и като сме в окръжна, какво? Като виждаме, че ръководството... Ама не, като бяхме в окръжна, какво? Ми беше много хубави моменти. Ние какво, всяка година сме шампиони на България ли? Лудогорец играят с цялото ми уважение, защото нали имам и там хора, уважавам се, чувам се с тях, но те имат на мачовете си по-малко хора. Това са шампиони, играят Шампионска лига, УЕФА и така нататък. И без значение къде сме, но да са някакви нормални отношения. Клуба да върви спрямо това, което може, защото това е много важно, нали, да не се изхвърляш. Нали, пак връщайки се към това, ето нямаме задължение към никой, знае се Локомотив, идваш, разбираш се 2 лева, ето ти 2 лева. Но знаеш, че Локомотив е коректен, както е бил. И на мен ми беше, нали, неприятно да гледам празни трибуни, тук някакви скандали с някакви охрани, с някакви, нали, това е несериозно, това не работи, така че нещата са по друг начин. Бъдеще, нека с това да финишираме. Очакваме хубави неща да се случват. Все по-хубави. Изисква време също. Ръководството е насреща към всякакви предложения, към всичко каквото имате като идеи, защото вие може да имате много по-добри идеи от това, което някой е измислил, примерно, защото вие всеки ден се занимавате с това, всеки ден мислите за клуба. Така че клуба е настроен много позитивно към тези работи. Каквото има, абсолютно всичко може съвсем спокойно да го споделяте и да се върши, което може, може. Като не може, мъжки се казва не може, поради еди каква си причина и това е. Добре, Дани, благодарим ти за този разговор. Очакваме ви на акцията, която ще правим в четвъртък, на мача с Левски. Купете си абонаментна карта, линка е долу в описанието. Вие ще го намерите по Facebook групи или питайте най-близкия си локомотивец. И това е до скоро.